الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا ورسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Уважаеми брати и сестри мюсюлмани, за мен е чест и привилегия да бъда ваш гост. Благодаря на Аллах Азза ва Джал за тази покана, която ни отправи да бъдем тук с вас. Благодаря и на ръководството на имама, на настоятелството на вашата джамия и на джамата, най-вече на вас самите, които избрахте да прекарате тук в джамията едно кратко време в обедет на Аллах Азза ва Джал. Тук що завършихме нощната молитва, за която правим дуа на Аллах Азза ва Джал да ни я приеме. И моля Аллах Азза ва Джал и следващите минути, за които ще говорим за неговата религия, да ги приеме също като наши ибадети, да го намерим в нашите добри дела на съдния ден. Извън сценария, за втори път тази година в рамките на 2 месеца ми се случва да усещам аети от Корана, като че ли за първи път ги чувам. Първия път беше в Доспат, края на миналата година, и втория път е сега тук. Бих желал с вас да споделя аетите, превода на значението, подчертавам превода на значение на аетите, които чете с нас тази вечер нашия имам Ибрахим Хафиз Ибрахим Хафизахуллах. Само ще го зачета без да ги обяснявам, за да може да продължи с лекцията си, с темата на лекцията си. Хората те питат за часа. Кажи, единствено Аллах знае за него. И откъде да знаеш ти, часът може да е скоро? Аллах прокляне верниците и приготви за тях пламъци. Там ще пребивават вечно и не ще намерят нито покровител, нито избавител. В деня, когато лицата им бъдат преобръщани в огъня, ще рекат: о, да бяхме се покорили на Аллах и да се бяхме покорили на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. Този аят ще го прочета още веднъж. В деня, когато лицата им бъдат преобръщани в огъня, ще рекат: о, да се бяхме покорили на Аллах и да се бяхме покорили на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. И ще рекат: Господи наш, покорявахме се на своите управници и големци, а те ни отклониха от пътя. Господи наш, въздай им двойно от мъчението и ги преклони с голямо проклятие. О вярващи, не бъдете като онези, които огорчаваха Муса, но Аллах го оневини за онова, което говореха, и бе почитан при Аллах. О вярващи, бойте се от Аллах и изричайте правдиви слова. Тогава Той ще поправи делата ви и ще опрости греховете ви. Който се покорява на Аллах и на Неговия пратеник, той постига велико избавление. Отново повтаряме този аят в неговата крайна част. Който се покорява на Аллах и на кого? И на Неговия пратеник. Какво има за него? За него има велико избавление. Тези два аята да ги запомните, няма нужда да говоря аз. Ние предложихме на небесата и на земята и на планините отговорността, но те се възпротивиха да я носят и се оплашиха от нея. А човекът я понесе. Той бе угнетител, невеж. За да накаже Аллах лицемерите, мъже и жени, и съдружаващите мъже и жени, и да приеме Аллах покаянието, тълбето на вярващите мъже и жени. Аллах е опрощаващ, милосърден. Садака Аллахул азим фима кал. Уважаеми брати и сестри мюсюлмани, продължавам от последния аят от сура Ал-Ахзаб, на когото значението тук що прочетох. И приема Аллах покаянието на вярващите мъже и жени. Азиз джамат,
Ние хората, всички ние, и не само ние, а човекът като цяло, живеем във времена, в които Аллах Азза ва Джал не ни дава благодати. Не ни ги дава тези благодати. Аллах Азза ва Джал ни ги изсипва благодатите. Ни'матуллахи алейна не е като една капчица, която Аллах ни дава препитанието. Аллах Азза ва Джал като че ли ни изсипва реки от Неговата благодат. Било то в джамиите, в които се кланяме. Било то в къщите, в които живеем. Било то в храната, която консумираме. Било то в топлото през зимата и хладното през лятото. Кога преди 30-40 години хората имаха климатик лятно време в колите си, да не се изпотяваме. Кога го беше това? И централно парно вкъщи и климатизация, да ни е топло 25 градуса, да ни е приятно на душичките. Кога беше това? От кога хората имат изолации, имат ПВЦ прозорци с 5 камери, 8 камери, 20 камери, стъклопакети, дълги 2 метра, широки, недълги, извинявам се. Допреди 30 години, когато духаше вятър, предетите се клатеха, огъня в печката гори, краката ти изтиват. И в същото време човекът казва, аз нищо нямам. Всичко това обаче бледнее пред най-големия ниамет, който Аллах Азза ва Джал ни даде. Кой е той? Исляма. Казват, че има 8 милиарда хора по света. Може би повече, може би по-малко. Аллах знае нашия брой. От тези 8 милиарда, скъпи братя и сестри, казват, че 1 милиард и половина са мюсюлмани. Да предположим, че сме толкова. От тези 1 милиард и половина мюсюлмани, колко са мюсюлмани само по име имам предвид по това, че декларират, че са мюсюлмани, и колко са реалните мюсюлмани при Аллах Азза ва Джал, само Аллах Азза ва Джал знае. Онези обаче, които са качествените, стойностните мюсюлмани при Аллах Азза ва Джал, онези хора притежават най-големия благодат, който Аллах Азза ва Джал може да им даде. Не парите, не богатството, не скъпата кола и статутът ти в обществото е благодатът, който Аллах Азза ва Джал ти е дал. Най-големия благодат, който Аллах Азза ва Джал дава на човека, се заключва в словата му Ал-яума акмалту лакум динакум ва атмамту алейкум иш. Заплатите от 3000 евро в Европа ли? Или 4000 или там колкото са. Днес аз завърших за вас вашата религия и завърших за вас кое? Ни'мати, моята благодат, която е исляма. Най-голямата благодат на Аллах Азза ва Джал я описва самия той, като казва «Варадиту лекумул ислама дина». И аз приемам и съм доволен единствено и само за вас и от вас исляма да бъде вашата религия. Искаме зовост на Аллах Азза ва Джал. Искаме го. Ако го искаме истински и искрено, ние ще го намерим в това да му служим като мюсюлмани в този свят. Защото това е, което ще направи Аллах Азза ва Джал истински щастлив и доволен. Аллаху Акбар, в Коран Керим няма една огласовка, която да е случайно попаднала там. Дори огласовките и местата, на които се спира, носят значение. И думите, които използва Аллах Азза ва Джал в този аят, не са случайни. Те носят много по-дълбок смисъл от това, което ние на първо четене четем. Представете ли си, Аллах Азза ва Джал ни казва на нас кое? Варадиту лекумул ислама дина. Тук глагола се, местоимението се завръща в този глагол ради е доволен. Към кой? Към Аллах Азза ва Джал. Аз съм доволен, казва Аллах Азза ва Джал. Господаря на световете, Аллах Азза ва Джал.
е доволен исляма да бъде нашата религия. И чрез нея той изпълва в цялостен вид на 100% неговата благодат към нас, мюсюлманите. Това е най-великата благодат. Да бъдем мюсюлмани на Аллах Азза ва Джал. Това е чест, това е привилегия, това е гордост, това е достоинство. И всеки един мюсюлманин, осъзнал себе си, трябва да ходи по земята на Аллах Азза ва Джал с високо вдигната глава. Защо? Защото той върши нещо, което Аллах Азза ва Джал е доволен от него и изисква от него, и той го прави. Сред мюсюлманите скромен, извън мюсюлманите с високо вдигната глава, защитаваш честта си, достоинството си, личната си и религиозната си принадлежност. Тази привилегия да бъдем мюсюлмани обаче, азиз джамат, скъпи братя и сестри, тя води със себе си и задължения. Привилегия е едно, от тази привилегия има и задължения. Едно от най-големите задължения, които ние като последователи на Аллах Азза ва Джал и на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям е да благодарим на Аллах Азза ва Джал, че ни избра да бъдем от тези милиарди и половина мюсюлмани. Благодарността ни на Аллах към Аллах Азза ва Джал за този най-голям ниамет, който ни даде. Ние можем да живеем в дворци, можем да сме най-богатите хора на света, ако нямаме този ниамет, ние нямаме нищо. И ние можем да живеем в дървени бараки и да ходим пеша, обаче ако имаме ниамета на исляма и на имана, ние имаме всичко. И Аллах Азза ва Джал, скъпи братя и сестри, ни обещава, че онзи, който се придържа към тази чиста и свята религия, исламът, за него Аллах Азза ва Джал е приготвил светли бъднини. И казва Аллах Азза ва Джал в Коран Керим: Иннал муттақина фи макамин амин. Наистина богобоязливите са на сигурно място. Фи джаннатин ва уюн. В джаннетски градини и извори и реки, които текат. يلبسون من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك. Те ще бъдат облечени в одежди от коприна и брокати и ще се подпират. يلبسون من سندس واستبرق, този е другия аят е мутакабилин. И отправили поглед към Аллах Азза ва Джал и към благодатите, които им дава Той. И казва Аллах Азза ва Джал: كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. И те ще бъдат зовани с плодове и с храна и ще бъдат в сигурност. И другото, което обещава на мюсюлманите, Аллах Азза ва Джал казва: لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. И те не ще усетят там смърт, освен първата смърт, тази, която ни предстои. И те, казва Аллах Азза ва Джал, ще бъдат предпазени от джаханемския огън. Фадлем мир раббик. И това е благоденствие и превъзходство от твоя Господар. Залика хуал фаузул азим. И това е великата победа. Азиз джамат, обратно обаче, противоположно на това, Аллах Азза ва Джал в Коран Керим ни предупреждава, че онези, които не следват неговата религия и неговия път, чуйте за тях какво е приготвил. وَالَّذِينَ كَفَرُوا لَهُمْ نَارُ جَهَنَّمْ. И онези, които проявяват неверие, не вярват, за тях има огън в джаханнема. لَا يَذُوقُونَ فِيهَا. Казва Аллах Азза ва Джал: لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. И те не ще им бъде дадено да вкусят друга смърт, освен първата смърт. Те ще въжелаят, казва Аллах Азза ва Джал, в джаханнема да умрат и да се куртулисат от това мъчение,
Но Аллах Аззаваджал казва, те не ще вкусят смърт там, освен първата смърт. И ще ги държи живи Аллах Аззаваджал в джаханема. Аллах да ни пази нас и нашите семейства. И всички мюсюлмани и мюсюлманки от това наказание там. И ще ги държи живи, за да може да бъдат измъчвани. И казва Аллах Аззаваджал, وَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمْ مِنْ عَذَابِهَا أَعُوذُ بِاللَّهِ. И не ще им бъде намалявано на тях дори малко от наказанието. كَذَلِكَ نَجْزِي كُلَّ كَفُورٍ. Така ние наказваме всеки човек, който изпада в неверие. Скъпи братя и сестри мюсюлмани, сега даваме ли си сметка, че наистина ние, това, че Аллах Аззаваджал ни избра да бъдем мюсюлмани, сме най-щастливите хора на света. И Аллах Аззаваджал е този, който ни даде най-голямата благодат, за която ние от сутрин до вечер на сежде да стоим пред Аллах Аззаваджал. Не ще му се отблагодарим и отплатим. Наред с това, че Аллах Аззаваджал ни направи мюсюлмани, Той ни даде здравето. Той ни дава здравето. Той ни дава спокойствието. Той ни дава увереността. Той ни дава мира. Той ни дава домовете, в които живеем, колите, с които се предвиждаме, работата, която имаме, препитанието, което консумираме. Всичко ни го дава Аллах Аззаваджал. И това за онзи човек, скъпи братя, който осъзнава и е мюсюлманин, какво му дава Аллах Аззаваджал, този човек, най-голямата му благодарност към Аллах Аззаваджал е неговия ислям. А онзи, който проявява неверие към Аллах Аззаваджал и в същото време тъне в охолство и консумира това, което му дава Аллах Аззаваджал, този човек, скъпи братя, е изпитан с най-тежкото изпитание. Устрани ние може би го гледаме, че той кара хубава кола, живее в хубав дом, има хубава престижна работа и така насетне. Ние устрани, може би този човек го виждаме като голям човек. Обаче за него това е изпитание от Аллах Аззаваджал. Всичко това. Защо? Защото той консумира благата на Аллах Аззаваджал и забравя да благодари на Аллах Аззаваджал. А казва Аллах Аззаваджал, този аят два пъти ще го цитирам. Балиллаха фа'буд. И само на Аллах служи, само на Аллах Аззаваджал прави ибадет. И кое друго? Уакун мине шакирин. И бъди от благодарните раби на Аллах. Две много важни качества. Ако ние вземеме само едното, имаме голям пропуск в другото. Ако ние се отдадем само да правим ибадет на Аллах Аззаваджал, но не му благодарим, ние имаме пропуск в нашия иман. Ако пък обратно благодарим му, но не правим ибадет, не му служим, имаме пропуски в ибадета, ние отново имаме пропуски в иман. И сега логичният въпрос, който би следвало да зададете, как да благодарим по най-добрия начин на Аллах Аззаваджал? Искате ли отговор? Предполагам, да. С три начина, основни, можем да благодарим на Аллах Аззаваджал. Първият начин, той е основният и той е строго индивидуален за всеки един от нас и никой не може да го види, е шукру лиллах бил калб. Да благодарим на Аллах Аззаваджал чрез сърцата си, с сърцето си. Когато ние допускаме имана в нашите гърди, когато ние допускаме вярата на Аллах Аззаваджал да озари сърцата ни, когато ние допуснем Словото на Аллах Аззаваджал да изпълни сърцата и гърдите ни, и ние приемем суннета на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям да бъде отражение на делата ни, тогава ние, скъпи братя и сестри, по този начин ние благодарим на Аллах Аззаваджал и изразяваме своята обич и любов и признателност към Него. Иманът, озарявайки и изпълвайки сърцата, е най-силната благодарност, която един човек може да отправи към нашия Създател Аллах Аззаваджал. В сура Ал-Байина казва Аллах Аззаваджал: وَمَا أُمِرُوا
إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. И на тях, казва Аллах Азза ва Джал, не им е поверено, заповядано друго, освен да бъдат искрени и праведни в тяхната религия. Правоверни единобожци. Когато казваме ла илаха илля Аллах, Мухаммадур Расулуллах, ние знаем какво означава. И защо, задавате ли си въпроса, защо Аллах Азза ва Джал акцентира върху думата хунефа? Хем казва мухлисина лахуддин, искрени към него в религията, и после подчертава още веднъж единобожци. Защо единобожци? Защото, скъпи брати и сестри, чистата вяра, която е ла илаха илля Аллах, Мухаммаду Расулуллах, шейтана може много лесно да подведе човек и да му я изцапа. Как, знаете ли? След няколко дни ще дойде един месец, в който се връзват едни конци. Едни връзват разни цветове. Аз казвам, мюсюлманин съм, обаче си връзвам разни конци на ръката, на яката, в колата, на работното място. Защо? И да ме пазят от бели. Къде отиде тогава хунефа единобожци? Къде отиде това качество единобожец, който разбира какво означава ла илаха илля Аллах, Мухаммаду Расул? Имам проблем в семейството, здравословен, финансов, и ми казва комшийката, отиди приеди кой си ходжа. Много обичам, когато ги наричат ходжи, тия шарлатани. Отиди приеди кой си ходжа да ти пише муска и ще се оправи всичко. Първо, те не са ходжи, те са шарлатани, 100%. Второ, къде отиде ла илаха илля Аллах, Мухаммаду Расул? Къде отиде тази чиста вяра? Къде отиде упованието в Аллах Азза ва Джал? Къде отиде тази благодарност, че ние сме мюсюлмани, искрени, истински предани? Затова Аллах Азза ва Джал казва мухлисина лахуддин. Вижте, не случайно Аллах Азза ва Джал казва вама умиру илля лиябуду Аллаха мухлисина лахуддин хунефа. Изчистваме сърцата си от всяко нещо, което може да ни въведе в заблуда и в ширк. Чистата вяра в Аллах Азза ва Джал. Имам проблем, я Аллах, реши ми го. Имам сакандия, я Аллах, помогни ми. Финансов проблем, какъвто е да било, о Аллах, ти си. От теб искам, от теб очаквам. Тази вяра е, която Аллах Азза ва Джал иска. След което казва Аллах Азза ва Джал ва юқиму салат ва юту закат. Тук вече идват делата и отслужват предкратната си молитва и раздават закята си. И казва Аллах Азза ва Джал, описвайки тези хора с тези чисти сърца и чисти дела, казва ذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. Това е правилната религия. Не другата. Не всички останали. Това е правилната религия. Чисто сърце, чиста душа, чист теухид, чисти дела. И не е нужно някой ходжа, мюфтия, ефенди да ти каже, машалlah, какъв мюсюлманин си. Нямаш нужда от свидетелство, че си приел исляма или че си мюсюлманин или така насетне. Ти си мюсюлманинът при Аллах, който Аллах Азза ва Джал иска да види. Азиз джамат, обратното на нечистото сърце води към неблагодарение на Аллах Азза ва Джал за този ниамет и към пропадане на делата. Казва Аллах Азза ва Джал وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Дали си даваме сметка колко силен е този аят? И ако те направят ширк, казва Аллах Азза ва Джал, вижте какъв глагол използва. Не казва لَا ذَهَبَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Ще отиде от тях каквото са вършили. Не. Хабита шей е да пропадне нещо. Представете ли си? Цял живот градиш дела. Намаз, уруж, закят, раздаваш, правиш, помагаш. Аллах да пази, закачваш си една амалия, му викате по вашия край, ние му казваме муски, закачваш 2 конеца, отиваш преди кой си ходжа да ти попее. Лахабитанхум, Аллах да пази. Всичко пропада. Къде отиде чистата вяра? Затова най-голямата благодарност, която ние можем да направим на Аллах Азза ва Джал, да му благодарим,
с тази чиста вяра в сърцата си. И да го обичаме истински Аллах Азза ва Джал и да му се покоряваме истински и искрено. Другото нещо, скъпи братя, което можем да направим, да благодарим на Аллах Азза ва Джал, е шукру бил лисан. Да благодарим на Аллах Азза ва Джал с език. Появиха се хора, няма да ги наричам учени, понеже те не са такива, които казват, че да казваш Субханаллах, Алхамдулилlah, Аллах, ла илаха илlallah, да правиш зикър, да правиш тесбих, това го било нямало в Корана и това е вятър работа. Измислици били от хадисите, от някъде другаде. Няма да коментирам. Аллах Азза ва Джал, вижте какъв пример ни дава и вие го давате, и вие го знаете много по-добре от мен. В Коран Керим, аетите, в които Аллах Азза ва Джал ни потиква да правим тесбих, тахмид и викър на Аллах Азза ва Джал, не са един и два. Но нека ви дам един пример за един човек, който Аллах Азза ва Джал го спаси от бездната. Заради кое? Заради тесбиха и тахмида и викъра, който правеше на Аллах Азза ва Джал. Кой е този човек? Сеща ли се? Срамувате се. Добре. Това е един пейгамбер, който се казваше как? Юнус алейхиссалам. Вижте как го увековечава Аллах Азза ва Джал в Коран Керим, неговата случка я знаете. Поглъща го кита. В тъмнините на кита, в тъмнината на нощта и в тъмнината на океана отива на дъното на океана и е жив в корема на кита. И защо го спаси Аллах Азза ва Джал? Каква беше причината? Това, че е пейгамбер ли? Казва Аллах Азза ва Джал, давайки ни причината, поради която го спаси от тези тъмнини. Ние въобще можем да си представим в корема на кит, на дъното на океана, в тъмна нощ. Никой не може да го спаси. Абсолютно никой. Не с радари и солари да го търсят. С най-големите подводници да го издирват, няма да го намерят. Казва Аллах Азза ва Джал, обаче ни дава причината, поради която Аллах Азза ва Джал заповяда на този кит да го изкара на свобода, беше فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ. И ако той не беше от хората, които много правяха тесбих, постоянно правяха тесбих, кога? Правяха тесбих, когато си добре, когато си в ухолство и в задоволство, когато си в комфорт, когато пътуваш в удобната ти кола, не да слушаш най-новата чалга песен по радиото или най-новото TikTok клипче или така насетне, а да се сетиш да кажеш Субханаллах, Алхамдулилlah, Аллаху Акбар. Когато вкъщи си на топло или на хладно, да вземеш тесбиха или пък на ръцете да кажеш Алхамдулилlah, Аллаху Акбар, Субханаллах. Не се ограничаваме в брой, но се ограничаваме в метода на благодарение чрез устата. Когато сме добре и когато ние сме добре, суннета на Аллах е такъв, посочен от Юнус алейхиссалам, казва فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ. Ако отпреди той не беше от хората, които много правяха тесбих на Аллах Азза ва Джал и му правяха шукур, какво ще стане с него? لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Щеше да остане в корема на кита, казва Аллах Азза ва Джал, до съдния ден, до киямет. Кое го спаси оттам? Тесбиха, тахмида, тахлила, викра на Аллах Азза ва Джал. Кога? Когато беше добре. Когато беше добре, се сеща с Аллах Азза ва Джал и когато имаше нужда от помощ от Аллах Азза ва Джал, тогава Аллах Азза ва Джал се сети за него и му помогна. Азиз джамат, на базата на анализ на тези два аята, ако ние, когато имаме нужда от помощта на Аллах Азза ва Джал, силна нужда, и не намираме или не усещаме неговата подкрепа или не виждаме резултата толкова бързо да идва при нас, една от причините е, може би, че ние, когато сме били в благоденствие, сме забравили за Аллах Азза ва Джал. Защото това ни казва Аллах Азза ва Джал. Когато си добре, ме познавай. Когато си зле, аз ще те открия. Къде? Юнус алейхиссалам, Аллах Азза ва Джал го откри на дъното на морето.
в най-тъмната нощ в корема на кита. Аллах Азза ва Джал го откри и го спаси. Айюб алейхиссалам загуби всичко. Аллах Азза ва Джал му отне имота, децата, всичко му отне. И не само това, парализира го и остана да движи единствено и само кое? Устата и очите си. Представяме ли си тази ситуация? Легнал на легло, парализиран, движи единствено очите си и езика си. Но Айюб алейхиссалам не спря да прославя Аллах Азза ва Джал и да му прави ибадет и зикър с устата си. Тогава Аллах Азза ва Джал казва: فَاسْتَجَبْنَا لَهُ فَكَشَفْنَا مَا بِهِ مِنْ دُرٍ. И ние му отговорихме на неговите призиви, на неговите дуи и му премахнахме онова, което му вредеше, онова, което го натъжаваше и онова, което го измъчваше. وَآتَيْنَاهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ. И му вдадохме ние неговото семейство и всички тях до един. Аллах Азза ва Джал му върна всичките деца, колкото бяха момчета, колкото бяха момичета, в същия облик и вид. Мислехум, 100% подобни. Защо? Рахматан мин индина ва зикра лил абидин. Като милост от нас и за поука за онези, които ни служат за нас. Тук вижте как завършва Аллах Азза ва Джал аята. Не казва ва зикра лил аламин, за напомняне на световете, ва зикра лил инсан, лин нас, за напомняне на хората. Не случайно ви казвам, че в Коран Керим Аллах Азза ва Джал, неговата мъдрост и информацията, която можем да изсмукваме, е безкрайна оттам. Примерът на Айюб алейхиссалам Аллах Азза ва Джал ни го дава на кой? Ва зикра лил абидин. На рабите на Аллах, онези, които му служат на Аллах Азза ва Джал, които се имат за стойностни мюсюлмани, за тях е поука Айюб алейхиссалам, който ще рече, че Аллах Азза ва Джал изпитва най-много кой, каза Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям. Как беше хадиса? Помните си? Ешедду ибтилаан, кои са? Пейгамберите. Най-много Аллах Азза ва Джал ги изпитва тях. След това, онези с най-силната вяра и с най-силната и най-силната. И след като си вярваш раб на Аллах Азза ва Джал и Аллах Азза ва Джал ти даде изпитание, знай, че ти търпейки правиш ибадет, благодариш на Аллах Азза ва Джал и Аллах Азза ва Джал те изпитва, защото ти за него си ценен. Ти си важен. Той те обича. Ти си негов раб. Нека ви дам един пример, който се случва по времето на Иса алейхиссалам. Тази случка може да бъде подложена на коментари, но за мен дали е 100% достоверна или не, не е чак толкова важно, отколкото мъдростта, която таи в себе си. Аз за това ще ви я разкажа. Един сляп човек и куц стоял под едно дърво на сянка и правил зикир и споменавал Аллах Азза ва Джал, сляп и куц човек. И казвал: о Аллах, благодаря ти за благата, които си ме дарил, с които си ме дарил и за всичко, което си ми дал. О Аллах, ти си ми дал блага, които не си ги дал и на най-богатия човек на земята. Хората минавали покрай него и смятали, че този човек едно, че е сляп и куц, друго, че може би нещо не е наред с главата си. Сляп и куц човек благодари за блага, които, казва той, ти не си ги дал дори на най-богатия човек на лицето на земята си. Минава покрай него Иса алейхиссалам и го чува този човек. Чува думите му. И му казва: ей човече, седнал до него и му казал: ей човече, защо благодариш ти на Аллах Азза ва Джал? Иса алейхиссалам е пейгамбер на Аллах. Той знае, но иска да чуе този човек дали е наред с ума си, дали който говори разбира или просто говори нещо. И му казва: ти си сляп и куц. Благодариш за блага, които ти твърдиш, че ги няма дори най-богатия човек на света. Кои са тези блага? Той го изпитва в момента. Този човек му казва, той не знае кой е, той е сляп, не вижда, че това е Иса алейхиссалам.
И му казва: ей, човече, нима аз, казва, нямам сърце, с което да служа и да обожавам и да обичам Аллаха Азза ва Джал. И нима аз нямам език, с който да изразявам своята благодарност за всичко, което ми дава Аллаха Азза ва Джал. Знаеш ли, казва, има колко богати хора има на света, които нямат вяра в сърцата си и не осъзнават благодатта, в която живеят, и те не благодарят на Аллаха Азза ва Джал. Затова казва, аз съм по-богат от тези богаташи, които не знаят и не познават Аллаха Азза ва Джал. Сърцата им са сурови, запечатани, езиците им не могат да кажат Алхамдулилlah, ва шукрулилlah. Аз, казва, съм най-богатият човек. Тогава Иса алейхиссалам се навежда до него, скъпи брати и сестри, и го целува по очите, казва Бисмилlah, и го целува по очите. Този човек минават 1-2 секунди и той отваря очите си. И казва: ти да не си този, за когото хората говорят, че е пратеник на Аллах. Иса. Казва: да, аз съм. И тук този човек проявил леко не егоизъм, как да го нарека, поискал още малко. Малко, то не е лакомия, не знам точния термин, как да ви го кажа, но казва: добре, да ти, ако си пейгамбера на Аллах, който чрез Аллах лекува, ти излекува очите ми, обаче краката ми са все още куци. Нормално е, и аз да съм, и аз ще го помоля да стане, да помоля Аллах да си оправи и другия проблем, който имам. Тогава Иса алейхиссалам се усмихнал и казал: а ти пробва ли дали не ти са оправени краката? И този човек се изправя и стои прав. След което какво направил, знаете ли? Разплакал се още по-силно. И казал: ей, пратенико на Аллах, позволи ми да благодаря на Аллах Азза ва Джал, докато не съм изтървал момента и не е станало късно. И пада на седжде пред Аллах Азза ва Джал. И започва да плаче и казва в седждето си: о Аллах, аз нямах сили и възможност и не можех да се отблагодаря за сърцето, което ми даде да те познава и да вярва в теб, и за езика да ти благодари. Как сега, я Раби, аз ще ти се отплатя за зрението, което ми даде, и за краката, които ми даде да ходя по земята. Ние ходим, гледаме, говорим, живеем. Благодарим ли на Аллаха Азза ва Джал достатъчно? Нека потърсим отговора тук. Хората станали свидетели на тази ситуация и тази случка. Тръгнали да целуват ръката на Иса алейхиссалам. Тогава Иса алейхиссалам казал: не целувайте моята ръка. Целунете ръката на този човек. Защото този човек знае защо живее. Този човек живее заради Аллах. И той беше пример за нас, когато беше сляп и куц. И е пример за нас, когато Аллах му даде здравето. И казва Иса алейхиссалам: този, който се замисля върху това, което Аллах Азза ва Джал, този човек благодари на Аллах за благата, които му дава. А този, който не мисли за това, което му дава Аллах Азза ва Джал, този човек изживява живота си, вижте, в лишения, колкото и блага да има. Субханаллах. Третото нещо, скъпи брати и сестри, да благодарим на Аллах Азза ва Джал чрез делата си. Как? Когато на първо време изпълняваме фарзовете, които Аллах Азза ва Джал ни е повелил. 5-кратна молитва намаз, уруч, пред нас е месец Рамазан, зекят, хадж,
добро отношение, любов, обич, почитане на родители, съпруга, деца, близки, приятели, братя, сестри, комши, взаимопомощ, притичване на помощ и да правим всяко нещо, което Аллах Азза ва Джал ни е посочил, че трябва и иска да го вижда в нас. Добра дума, добро отношение и така насетне. Това е първият начин, чрез който ние можем да се отблагодарим на Аллах Азза ва Джал. И знаете хадиса на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, в който нашата майка Аиша радиаллаху анха се възмути от неговото дълго стоене на каям в дома й, кланяйки нощен намаз, до степен, в която краката му се подуха и отекоха. И му казва: я Расул Аллах, на теб Аллах Азза ва Джал ти опрости и миналите грехове, и бъдещите, настоящите и бъдещите грехове. Защо измъчваш така, я Расул Аллах, тялото си? Какво каза саллаллаху алейхи ва саллям? Нашия пример, нашия образец, нашата кудва аль-хасана. Какво каза? Я Аиша, ефела екуна абден шекура. Нима аз не мога и не трябва да бъда благодарящ раб на Аллах Азза ва Джал за всичко, което ми дава. Другото нещо или нещото, което проваля нашата благодарност чрез делата ни, са греховете. И казва Аллах Азза ва Джал: وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ. И всяко зло, което ви, и всяка трудност, и всяко изпитание, която ви покусява, е поради това, което спечелихте с делата, с ръцете си. Заради греховете, които вършихте. Ма асабака мин хасанатин фамин Аллах. И всяко добро, което ви покорява и което идва при вас и ви достига, е от Аллах. Ва ма асабака мин сайятин фамин нафсик. И всяко лошо, всяко зло, което идва при теб, казва Аллах Азза ва Джал, е от теб самия. Ти си причината. Ти си проводника и ти си този, който провокираш да те покуси лошо. Защо? Къде е вярата в Аллах Азза ва Джал? Къде е благодарността? Къде е покорството? Къде е покоряването? Къде е ибадета? Къде е смирението? Къде е обичта? Къде е чистата вяра? Ла илаха илля Аллах Мухаммаду Расулуллах. И Аллах Азза ва Джал, унези, които не следват неговата религия, Аллах да ни пази нас и нашето семейство до сетния ни дъх и всички мюсюлмани и мюсюлманки да не бъдем от тях. Амин. Аллах Азза ва Джал ги наказва и на дунята преди ахирета. Казва Аллах Азза ва Джал: فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ. И когато те се отклониха от пътя на Аллах Азза ва Джал, Аллах Азза ва Джал отклони сърцата им. Азага Аллаху кулубахум. Аллах им отклони сърцата. Валлаху ла яхди лкаума алфасикин. И Аллах не наставлява, не напътства народ и хора, които са нечестивци. И казва Аллах Азза ва Джал: фадкуруни. Тук глагола, скъпи братя и сестри мюсюлмани, идва в заповедна форма. Аллах Азза ва Джал ни заповядва, казва: и споменавайте ме. Споменавайте ме. Защо, я Раби? Защо, я Раби, е важно да те споменавам, да ти правя зикр, салават на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, да правя тесбих, техмид? Защо, я Раби? Какво ще постигна аз, когато те споменавам? Казва Аллах Азза ва Джал: едкуркум. Споменавайте ме и аз ще ви спомена. И другото, което казва Аллах Азза ва Джал, и отново идва в заповедна форма: уашкуру ли вала такфурун. И ми благодарете и не бъдете неверници. Не проявявайте неверие, казва Аллах Азза ва Джал. Благодарете ми чрез исляма, който носите в гърдите си и намира проявление в делата ви. Чрез чистите, искрени сърца, изпълнени с любов към мен, казва Аллах Азза ва Джал. Споменавайте ме, за да може това споменаване да изпълва душите ви, да надбавя
вашата степен пред мен и не бъдете от неверниците. Защо? Защото ще бъдете от погубените. И казва Аллах Азза ва Джал отново в заповедна форма, описвайки една много малка група от този 1,5 милиарда. А да видим сега в този аят ние ще се намерим ли. Ако някой от нас се намери в този аят, бъдете спокойни. Казва Аллах Азза ва Джал: "И'малу ала Дауда шукра." Вършете делата на Дауд алейхиссалам, благодарейки му по начина, по който Дауд алейхиссалам благодареше на Аллах Азза ва Джал. Защо, я Рабби? Защото казва Аллах Азза ва Джал: "Ва қалилун мин ибадия шакур." И много малко от моите раби са ми благодарни. Вижте. Не казва Аллах Азза ва Джал: "Ва қалилун минал муслимина шукур." Ва қалилун минал муъминина шукур. Ва қалилун минал наси шукур. Казва Аллах Азза ва Джал: "Ва қалилун мин ибадия шакур." Който ще рече, скъпи братя и сестри, че благодарящият раб, благодарящият човек на Аллах Азза ва Джал моментално отива в една друга група хора, която е раб на Аллах Азза ва Джал. Не просто мюсюлманин, не посредствен мюсюлманин, мюсюлманка, а се изстрелва директно в рабите на Аллах Азза ва Джал. Защо? Защото казва Аллах Азза ва Джал: "Ва қалилун мин ибадия шакур." И много малко от моите раби са ми благодарни. Азиз джамат, много от хората се търкалят ниамети, живеят в благоденствие, но забравят да благодарят на Аллах Азза ва Джал. Има и такива, които му благодарят, но Аллах Азза ва Джал, описвайки тази група хора благодарящи, казва в Корана Керим: "Инна Аллаха юдхилу аллазина аману ва амилу салихати джаннатин таджри мин тахтиха ал-анхар." И наистина Аллах ще вкара в джаннета си онези, които вярват в Аллах Азза ва Джал и вършат праведни дела. И едно от най-големите и най-образните и най-хубавите праведни дела е да благодарим на Аллах Азза ва Джал. И ще ги вкара, казва Аллах Азза ва Джал, в джаннет, и те ще имат реки, от които ще се наслаждават. И казва: "Валладина", вижте как описва Аллах Азза ва Джал унази група хора, която консумира благата на Аллах Азза ва Джал, но не благодари на Аллах Азза ва Джал. Веднага ни дава антипода на вярващите, които ще бъдат, иншаллах, амин, да бъдем ние от тях в джаннета. Веднага ни дава антипода Аллах Азза ва Джал на уния, които консумират земните блага, и казва: "Валладина кафару", а онези, които са неверници, какво правят? "Ятаматтаун ва якулуна кама такулу ал-ан'ам." Те се възползват и консумират земните блага и се радват и се наслаждават и ядат така, както ядат животните. Аллах Азза ва Джал ги оприличава и ги принизява с животните, субханаллах. И не само това, и казва Аллах Азза ва Джал, Аллах да пази: "Ван-нару маthwan лахум." И огънят е тяхното място за пребиваване. Азиз джамат, ще завърша с последното си наставление, думите на Аллах Азза ва Джал: "ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى." Така, по този начин Аллах Азза ва Джал, казва Аллах Азза ва Джал в този аят, Аллах не променя благодатта, която дава на един народ, حتى يغيروا ما بأنفسهم, докато те не променят това, което е вътре в тях. وَأَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. И Аллах е всечуващия, всезнаещия. Аллах Азза ва Джал не ще вземе благодат от народ, на който е дал тази благодат, докато той сам вътре не се отрече от нея.
без значение материална благодат ли ще е, без значение духовна ли, хатта югайиру ма би анфусихим, докато те сами не променят това, което е вътре в тях. Докато един човек носи в сърцето си ла илаха иллаллах, Мухаммадур Расулуллах, и благодари на Аллах Азза ва Джал, и обича Аллах Азза ва Джал, и го усеща Аллах Азза ва Джал, и се старае да бъде праведен негов раб, не се притеснявай. Аллах Азза ва Джал в този аят обещава, че не ще премахне тази наша благодат. Но Аллах да пази, ако ние променим това, което е в сърцата ни, Аллах Азза ва Джал ще ни премахне всичко, което е дал. Моля Аллах Азза ва Джал да ни даде правилно разбиране на неговата религия. Моля Аллах Азза ва Джал да ни отреди да бъдем от праведните, искрени, благодарящи нему раби. Моля Аллах Азза ва Джал да надбавя иман в сърцата ни, напътствие в гърдите ни, да ни отреди да живеем като истински праведни, практикуващи мюсюлмани, отдадени на Аллах Азза ва Джал. Всяка стъпка, която стъпваме от тук до края на живота ни, да бъде заради Аллах Азза ва Джал. Моля Аллах Азза ва Джал да опрощава греховете ни, да се смили от нас, на нашите семейства, майки, бащи, съпруги, деца, братя, сестри, всички мюсюлмани и мюсюлманки по света, да избави нашите братя и сестри, които страдат в момента от тяхното изпитание, да им даде подкрепа от себе си. Моля Аллах Азза ва Джал да ни отреди да живеем на ла илаха иллаллах, Мухаммадур Расулуллах, и последните ни думи, напускайки този свят, да са ла илаха иллаллах, Мухаммадур Расулуллах, и да бъдем приятели и другари на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям в джаннатул фирдауси ал-а'ла. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم على رسولنا محمد.